А. Проблемът с киробрейка. Хапчето разцепва кочината, да. Здравейте, легенди. В това видео Много ми харесва как хапчето му потръгна, направи там едни 2-300 хиляди гледания и България му отесня. При което хапчето какво реши да прави? Ще скочи на най-големата риба, пичове. Риба, бира грейка, братле. И са бира грейка започва да го псува него. Така се прави. Куцо храни сакато, братле. Обичам го. трябва да си поговорим за киробрейка. И наистина, по принцип, избягвам доколкото мога да говоря за други ютубъри, но причината защо ще го правя и този път е, че когато видиш нещо нередно, ако избереш мълчанието, то това е равно на съучастие. Братле! Когато видиш нещо нередно, гледай, гледай, гледай. И знам също така, че ще има някои хора, които ще си кажат, че го правя за гледанията, че съм глупав, че не разбирам. Да, правиш го за гледанията определено. It's there, бро. Че съм еди какъв си, че не ми е работата да обсъждам и да се ровя в живота на другите хора. Но тук не става. А знаете ли кое е най-жалкото? Че има хора като Елена Димитрова, което казва: и двамата сте готини, и двамата ви гледам. Господи Боже, това е да холи трайфекта. Хапче в газа официал, киробрейка, Цанов. Ако ги гледаш и тримата, братле, по-добре да се самоубиеш. Това е въпрос за живота на един човек, а по-скоро за живота на десетки хиляди. И точно поради причината, че много... Може би киробрейка е казал нещо за Украйна, Русия. Братле! И сега той я казва, че го прави, защото е човек. I love it, baby! Чам, че аз, вероятно, много пъти, дори повече напоследък, съм ви оставил впечатлението в моите видеа, все едно идва края на света. Не съм... Чакай! Напоследък съм ви оставил впечатлението в моите видеа, все едно идва края на света. Но като цяло се старая винаги да има баланс с позитивна информация. И тук стигаме до... Бог ви казва нещо и е болезнено, докато вървиш към мястото, където е благословението, докато вървиш към мястото, където е изцелението, докато вървиш към това място, струва ти нещо. И си мислех за това как понякога взимаме това да послушаме Бог толкова лековато и си казваме, нали, голяма работа сега, мога да дам нещо друго, или мога да направя нещо друго, или мога да отида някъде другаде. Ей, какво щях да направя? Но не, Бог иска нещо конкретно. Бог иска нещо конкретно. Бог иска вашите пари. Затова отидете долу, тука, и нека да видим как работим. И сега... Битканет! Easy Club, baby! Чакай, бе, това... Кузмано... Ау! На моята приятелка, един нейн колега е член на църква Пробуждане и тя го пита: добре, защо? И той вика: това ми е дадено от Бога. Аз трябва да го правя. Каква ще иначе моята цел в живота? Не се ебавам. Кръста се. Копеле, тия са им промили душата. Сега ще ви кажем кой е на китарата, вате. Секунда. Айде, поздрав от мен за вас. На китарата Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. На китарата Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. Бате, на китарата е Васко Жабата, брат. Нема какво стане. И всеки един, който ме гледа онлайн, какво е това, което Бог иска от теб? Пари! Разбира се, ако ти си за първи път тук, ние не правим това нещо задължително, не го правим от принуда или защото трябва не. Копеле, мръсната секта, бате, долна. Разбираш ли ме? Влизат ти в живота, карат те да се чувстваш зависим и след това вършачка. И след това се връщаме директно при хапчето, който дава вяра. И вяра за бъдещето, от които наистина имаме нужда тези дни. Аз също вярвам, че борбата за живота е безмилостно жестока. Борбата за живота е безмилостно жестока! И от 38-ца 2-300-725 ТДС отиваме към 1,9 ТДИ. Амин!
Вие са не живеете хубав живот. Това, че сте здрави, майната му. Това, че вашите са окей, майната му. Русия ще ни нападне. Не знаеме кога. Не знаеме къде. Запасете се с олио, туалетна хартия, както ви като Варна. Дайте му. Донейтнете в Patreon. Купете го този ТДС, бе. Купете го, бе. Дайте му, бе. Това е абсурдно, бе, да се случва 2022 тука, бе. Напълни се с някакви деца се разхождат с килитки чесън, бе. Абе, пичове. Плоския данък ни е 10%, бе. Минаваш на червено, камера нема, бе. Абе, вие не усещате ли, че живееме в рая, бе? Ей, мама му стара! Ей! Изперках, полудех. Няма да си легна 3 дена и половина тук от ерекции. Амин! Виж, при всички случаи аз няма да ти казвам да спираш да гледаш Киробрейка. Аз няма да казвам на никого да си прекъсне Patreon към Киробрейка. И дори се извинявам предварително на всички вас и на самият Киробрейка. Извинявам се, но имам нужда от повече абонати. Имам нужда така да заформя една драма и ще заформя тая драма с най-изплескалия комунист, Риба, бира грейка, братле. познат някога на българското общество. Киро Брейка. От санкциите към Русия... О, боже мой. Пичове, вие осъзнавате ли, че това нещо с олиото... Вие колко олио използвате на месец? Аз ще ви кажа, аз използвам около литър и половина. В най-силните месеци на пържене. Оня ден отидох с приятелката ми в метро и видях една баба на 80-85 години, която едвам се движеше и буташе количка с 50 литра олио. Това нещо се случва заради тия малумници, като брейки, души и всякакви такива, брат. То е много болезнено, човек. Бабичките готвят с минимум 3 литра. Менче баба ми е на 75 години и не готви по този начин. 50 литра ще стигнат за 6 месеца. Копаре, 50 литра ще ми стигнат за 2 години. Не знам дали го осъзнаш. Това с олиото го направиха нарочно, за да преебат хората. В смисъл, никой не му трябваше олио в момента, в който казаха, че олиото е скъпо и всички разбраха, че олиото е скъпо. Как те е става, не знам. Мислех, О, майко мила! да не се покавам с тези патерици. Но времето е прекрасно. И аз поне още 25 дена ще съм с тях. И няма смисъл. Мислех да не се покавам, да не излезе, че съм мранкалник нещо. Но искам да ви кажа, сещате ли са колко пъти съм ви казал, че никога човек не може да каже, наредил съм си живота. Че всичко е наред, всичко е 6. Чакай, бе, човек. В смисъл, какво е станало? Или си е счупил крака, или си е сменил ставата. И в двата случая живей. Много от вас питаха. Това е пак добър увод за ситуацията в Увод. света и България, която най-интересува нас. Днеска в нещото видео за това 2-3 дена не правихме видеа, защото бях по София. Значи, пичове, 2100 лайка, неизяснено количество дислайкове и никакви коментари. Продължението на видеото е качено тук. Това е като порното. Канала на Кирето е като порното. Започва с хубавото, тък му да й го сложи отзад и се премества в X-Videos Red категорията и ти трябва да платиш. Ай, много гадно е това! Войната е факт. Ковида беше факт. Все още е факт в България. Макар че лицемерните политици от ден на ден се обобеждавам, че не само Байден, той не е Байден, те са американските кукловоди, но и европейските са в този цирк. Паузи. Черно към картина, картина към черно. Значи вече съм потресен. В смисъл, подбиват ме тръпки. Положителното от тази война е, че дойде края на, както ви казах, на джендър епохата. Кукуличи! Дойде краят на половата епоха. Реално джендър като официално смисъл няма ги вече. Транссексуални няма. Жена, която се въобразява на мъж, обаче от обяд от 2 до 5 е жена, такова нещо няма. Ей, мама му стара, защо сте такива, бе? Ако някой мисли от вас,
че европейските политици, нашите политици, американски политици, милионери, милиардери, всичките, мислят за украинския народ, за афганистанския, за сирийския, за някой си, сте със страшна грешка. Защо е така? Днес ще ви обясня защо е така. Никой не мога да каже какво се случва, нашия има обяснение. И бахти легендата. Защото много хора 99 на 100 гледат, а не... 99 на 100, значи много обичам, и аз това преди много обичах да го казвам. Точни проценти трябва да се говори. За точни проценти трябва да се говори. 99.99, 95.95, 98.36. Винаги са точни. не виждат. Вие видяхте какви говеда са хората. Сега ще пусне олиото. Вчера за той олио се избият. Ще се избият, един умря. Ами то ти им казваш да спестят парите в тръбите, хората искат да инвестират в олио, е? Тук къде виждаш хора? Искам да попитам къде виждаш хора. Това са орки. Ако сте се били за олиото, вие не сте човек, а животно. Готово. Братле! Не може, брато! Не може! Аз тук хора не виждам! Има един починал дядо. Еми, що е починал, бе? Да те питам. Той прилича на Dying Light 2. Тъжно е, но и е смешно. Всеки, който скача за олио, братле, не може да съди другите, ако умре. Защото това е Battleground. Това нещо е RBG. Rated Battleground, братле. Тук виждаш 48 ниво орк, братле. Тук гледаш, тя сложила маската, но е директно в задна прашка на бабата отзаде. Гошо Барбалеята с синята шапка, братле, гледа нервно и раздава токати. Ти разбираш ли за какво става въпрос? Той си е нахлупил маската до клепачите, разбираш ли, обаче е влезнал в тех. Еби му майката, братле. Те буквално се избиват. Тука, Господ, маската може да ти помогне срещу COVID. Ама още нема ваксина от простотия. Вчера си храних котките 5 на брой. Бате, те не беха яли от ден и половина. Не припаднаха по олиото така както тия. А най-яко е, че той дето снима и той бие токати, братле. Бие ги объбреци. То се рата ръка отгоре с другата ги налива, братле, под каста така. Братле, ти лътлиш. Мисля, той седи и ги налива, разбираш, и влага демидж яко. Майко мила, Боже Господи. Знам, че държанието ми не е адекватно, на фона на това, че са умрели хора, но за мен това не са хора. Независимо баба, дядо, стринка, лелио, чичо, войчо, ако си отишъл да се бориш за олио и ако си умрел, в крайна сметка, нема те зароват с почести копале, защото си се ходил да се биеш за олио, като олио има навсякъде. Калиакра. Те това е. Бате, убийствено е. Това е смешно, съжалявам, но ми е смешно. В Германия е 1 евро. Добре, пичове, нека да ви кажа така. Аз си купувам олио Шарлан за 7 лева, защото използвам рядко олио и искам олиото да ми е хубаво. То има мирис на слънчоглед. И до там. И олиото на месец ми е под бутилка. Не знам хората какво олио използват, но аз искам да ми е хубаво. Има мирис буквално на халва. Да, именно. Това е истинско олио. Олио за 3 лева истинско няма. Реалната цена, вземете си Шарлан, ще видите какъв вкус има олиото. Баба ми каза, че това се доближава най-близко до олиото, което са имали едно време. Това е. Няма такова олио, то не мирише на олио. Подобни опашки имаше и в много други градове. Така, само да кажа нещо. Народ, който е възрастен и си купува такава шунка, в кавички, да не пита защо умира от артерии и от сърце. Господ да ги пази, брат. И пари да немаш. Не можеш да ядеш тая гняз и да мислиш, че ще живееш. Това е нехуманно, бе, братле. Никой не може да ти каже кой е агресора и кой какъв е и защо е станал. Аз е сега Веско както си вари да му извърте една патерица без нищо. Може ли? Трябва да съм наистина луд. А Путин не е луд. Това е пъклен план, направен санкции. Брат, много ме дразни, че той казва някакви окей неща изглеждат, обаче с тия паузи просто ми се досра. Съжалявам, но ми се досра.
Извинявам се, но ми се сере вече. Просто с тия паузи не става. Какво мисля за простотията 40 кинта на ден за новите ни гости? Не мисля, че е простотия. Не искам да се възползвам от тия 40 лева, но по-интересното е как ще опорочим ние това нещо. Защото тия 40 лева не ги взимали украинците, а ги взимат хората, при които са настанени. Демек, хотели и така нататък. Сещаш ли се сега за кой да реч? Ще стане много гнусно и много хора и пак ще се изгаврим ние сами. То е... Те парите халал да са, брат. И така. Пичове, лека вечер ви пожелавам. Живот и здраве, ще се видим утре. Айде, поздрав от мен за вас!